А така. Покажем силата на пистолет. Тигани в Максуда. Газа виж на полица са чми. They са прави в гет. You know what I'm talking though, like? Like a pound of black cock though, like? Страшно. 30 градуса е, дами и господа. Какво да ви кажа, в Америка е живот. Я, снимай тук, снимай тук. Тук мака, страшен мак. 5 бона мака. Страшен. Реклама трябва да се направи. Ай, колко помниш ще си шмия. Тук съм страшен. Страшен, страшен. Най-точният в България. В момента са в Щатите. Аз си говоря в България.